Аз съм Мариана. Аз съм Иво. Аз съм Стоил. Кажи на колко си годинки? 1, 2, 3, 4. 4 годинки. И Стоил е в нашето семейство от 4 години. Ние дълго време не можахме да имаме наши деца. Дълго време, 12 години. Опитахме различни варианти, в общи линии всичко, което съвременната медицина предлага като помощ. И това просто беше най-естествената следваща стъпка. Никога не сме се притеснявали да осиновим дете от ромски произход или от какъвто и да било друг произход. Винаги сме осъзнавали, че детето си е дете. То става такова, каквото го възпиташ, в каквато среда го поставиш. Така че не сме имали подобни притеснения. Не сме го поставили като изискване при процеса на осиновяване, защото там при осиновяването, преди човек да пристъпи към конкретно да му предложат дете, което да осинови, попълва някаква анкета, желая ли да бъде етнически българин, не желая ли да бъде здраво или склонен да е болен от нещо. Ние специално по отношение на етноса не сме поставили никакви ограничения и това беше добре за нас, защото много бързо се случиха нещата. Ако въобще сме се притеснявали, то е в друг смисъл, от мисълта как той ще се реализира в живота. Защото в нашето общество, поне в България, или поне ние като бяхме по-млади, надявам се сега нещата да се променят, човек, ако е различен, се сблъсква с определени трудности, определени предразсъдъци, определени трудности на отхвърляне и мислим в тая насока, как ще се реализира той. Но за момента всичко е наред. За момента в детска градина, сред приятели, в семейството печели само симпатии. Аз бях изненадана от мита, защото за мен вече е мит това, че майката има вродено чувство за обич към детето си. Може би това е така с естествените деца, нямам представа, но когато взехме Стоил, аз открих, че ми е трудно да го обичам. Видях, че в мен има някаква вътрешна настройка да търся в него някаква прилика с себе си или с мъжа ми. И когато не я откривах, това вътрешно ми комуникираше, че не е моето дете. И трябваше да със съзнанието си, с решение да го обичам, да си напомням, не, напротив, това е моето дете и аз трябва да го обичам. И интересно е, че това става. Човек се учи да обича. От моя гледна точка пък е съвсем различна опитност. Аз не мога да си представя, ако имахме наше собствено дете, да беше по-различно за мен. Не знам, може би за татковците е така. Не знам дали... Това не е единственото дете, нямам база за сравнение, но това е нашето дете. Като пита Стоил, мамо, защо ме обичаш, тати, защо ме обичаш? Отговор е, защото си нашето дете. Да. Осиновяването как обогатява живота. Може да го погледне и в положителни, и в отрицателни. Като предизвикателство
Предполагам, че то така би било и с всяко дете, независимо дали е осиновено или не, първо дете, не знам, което идва в семейството, живота се променя, предизвикателствата нарастват. А ние твърде дълго време живяхме като без деца, като семейство без деца и малко свикнахме на този комфорт. Така че беше малко шокова терапия влизането на Стоил в семейството, но аз предпочитам да гледам на тия предизвикателства като обогатяване. Обогатяване в взаимоотношенията, обогатяване в степента на търпението. Аз се изненадах. Аз си мислех, че съм търпелив човек, но в този момент никой не беше могъл да изкара от мене такива реакции, каквито Стоил успя да изкара. Но предпочитам да го гледам от гледна точка на обогатяване. Донесе много радост. Прекрасно е сутрин, като се събуди и започва да си пее. Той е всъщност едно много жизнерадостно дете. Още като го осиновихме, той беше на 4 месеца, като го взехме в къщи. Съвсем малко бебе, но дойде с една голяма усмивка. И продължава тая усмивка. Да. И това любопитство към света, което предполагам всички деца имат, но човек забравя с възрастта и сега покрай детето отново се връща в живота ни. Какво е това? Защо? Той е един защотко за всяко нещо. Защо е така? Какво е това? Това е много хубаво. Човек връща един различен поглед към живота чрез детето. Не виждам никаква причина човек да се притеснява да осинови дете от ромски произход. Това са едни прекрасни деца, усмихнати, жизнени, любопитни. Ние познаваме и други деца. Да, ние познаваме и други деца. Ромски произход, осиновени. Нали? Прекрасни са. И по нищо не са по-различни от всички останали деца. Напротив, ние сме си мислили, нашето дете, ако прилича на нас, то би било сигурно много по-интровертно. Много по-скучно. Много по-скучно. Докато Стоил е прекрасен. Да. Малко цвят. По отношение на емоциите имам предвид в семейството внася. Истински актьор. Да. Тая артистичност нито аз, нито Мими я има. Така че... Той е едно изключително любвеобилно дете. Постоянно казва: мамо, обичам те, тате, обичам те. Да, аз съм изненадан. Колко често тази дума обичам те в речника му. И обичам много да се гушка. Така че ние даже имаме заместители там. Играчките, плюшените играчки ни заместват, когато не можем да посрещнем нуждите му на гушкане. Изключително емоционално интелигентен, много чувствителен, много адекватен в поведението си, понякога по-адекватен от нас в различните ситуации. В реакциите си, да. Когато наблюдава човек, който в най-различна ситуация много е чувствителен и емпатичен. Да. Обича музика, обича да тича, не може да стои дори една минута на едно място. И ние се радваме да имаме такова дете.
Хубаво е да има покрай теб някой толкова жизнен. Обича да се катери по баща си. Да. Ние го казахме, но е много наблюдателен. В най-дребните детайли понякога забелязва и мен ми отнема време да разбера за какво ме пита. Той забелязва нещо дребничко някъде, но не направило впечатление. Също, когато за първи път го видяхме, това, което аз си спомням от първата среща с него, той беше на 3 месеца тогава и беше съвсем мъничък, защото освен това е роден малко предварително, почти месец предварително. Беше ето толкова. Една огромна глава и едни още по-огромни очи, черни очи, окукорени в нас и сякаш разбираше какво вижда. Просто толкова съдържание имаше в тези очи. И до ден днешен е така. Просто наблюдава света и много любопитен. Прекрасен. Сигурно като всички родители, за нас той е прекрасен.